Ами, най-големия минус, който се вижда в образованието, това е, че във всяко образование имаме по 1000 учебници, които са различни, а БСП се бори да въведе единен учебник по един предмет, за да може нивото на образование да бъде едно, а не да има едно огромно разминаване между знания и... Това, което получаваме. Това, което получаваме, да. Какво е нивото на образованието в учебните заведения за медицина? Значи, нивото трябва да признаем, че е в все още на много добро ниво. Дори наскоро, сега покрай COVID-кризата, тъй като доста от колегите също така загинаха за нещастие, в една медия излезе им в предложение да се увеличат квотите за медицинските университети. Което не е много добре, защото... Как би повлияло това? Ще доведе до девалвация на образованието. А трябва да признаем, че единствено като че ли медицинските институти и примерно университета по архитектура, строителство и геодезия все още до някаква степен държат нивото, което са имали преди години. Добре, къде са проблемите пред студентите в тази сфера, ако има такива? Значи, как могат да бъдат решени? Сега с COVID-а има проблеми. Тъй като миналата година особено не се намериха ефективни мерки, малко имаше едно лъкатушене, не се установи правилната форма. Благодаря. Госпожо Георгиева, вие споменахте формулата на БСП за един учебник по един предмет. Как това би подобрило всъщност образованието? Много хора се съмняват в тази политика на БСП. Защо тя би била полезна? Ами, много просто, защото и в университета имаме един учебник по една специалност, по който се изучават, нали, абсолютно всички специалности, дали то ще бъде, както съм аз, биология, дали екология, ние учим по един учебник по този предмет, защото базата, която той ти дава, тя е единна и всеки припокрива тази база. Тоест, смятам, че едни учебници, те са написани, има много излишни неща в тях, много глупости са написани, а когато се въведе единен учебник, който да може да бъде изконтролиран, нали, от хора, които се занимават научната с това, общност. Да, с научната общност, да бъде написан така, както трябва и да бъдат написани данните, които... Добре, един пример, който евентуално може да ни дадете в... понеже вие се занимавате с биология. Има ли такива случаи, в които един ученик искаш да кандидатства с биология, идващ от едно училище с един учебник, има по-малко знания от друг ученик, идващ от друго училище, но с преподавано му по втори учебник? Ами, това разминаване има ли го? Да, има го това разминаване и аз дори го усетих, защото учебника, по който учих аз, той беше много специализиран относно биология и химия и на мен много ми помогна, докато имах колеги, които са учили по учебник, който беше написан за едва ли не за 9-ти клас, а не за 12-ти клас, където трябва вече да е по-сериозен материала. Имаше много големи разминавания, които са недопустими и беше доста... Нивото ни си пролича тогава, да. Такова разминаване има ли при учащите медицина? Значи сега по принцип за това, което тя каза за учебниците по биология, аз също го усетих, тъй като аз завърших езикова гимназия и ми се наложи да ходя 2 години на подготвителни курсове по химия и по биология, за да успея да вляза, нали, с достатъчно добър резултат. Вече завътре всеки университет по принцип наистина си издава учебници, но там е по-скоро, как да кажа, всеки преценява дали да издава или да не издава. Няма как да има някакви големи разминавания. Бъдейки част от здравната система, вече ви учите, готов сте за завършване скоро. Какво трябва да се промени в тази сфера, в образованието на тази сфера, за да излизат още по-подготвени кадри и с по-високо самочувствие? Ами вижте, всичките колеги са много подготвени. Смисъл, в медицинското образование, специално в медицинските университети, не се търпят хора, които... нали, там няма как да се мине по втория начин. А нивото на заплатите в сектора какво е? Защото когато нивото, дето ви казвате... Нивото на заплатите, това е много болна тема за всички
току-що завършващи или току-що завършили лекари. Много от колегите напускат България, да не кажа едно от 95% от младите лекари напускат, защото те са, ако нали ги приемат държавна поръчка да специализират, което почти никога не става, могат да разчитат на 8-900 лева стартова заплата. Какви са разликите между заплатите в България и в чужбина? Ами аз сега ще дам пример, тъй като имам лични наблюдения. Една приятелка, която завърши тук и отиде да специализира психиатрия в Швейцария. Значи там ми предложиха 7500 франка брутна заплата. Нали, те, разбира се... Не се поставимо с парите, които... Абсолютно, нали. Тя, въпреки че там живота е много по-скъп, нали, имаме по-висок стандарт, по-високи данъци, момичето няма планове да се върне в България. Всъщност аз не познавам човек, който е заминал да специализира в чужбина. Нали, говорим Швейцария, Англия и Германия, който да се е върнал след това. Лошо е, когато губим тези кадри, от които особено сега в такава здравна криза. Тях определено можем да ги считаме за загубени. Те никога няма да се върнат тук. Вие сте бив служител на Академията на науките. Къде е мястото на младите хора в науката? Мястото на младите хора е точно в науката. Не може да казваме някой дали става или не става за наука, защото всеки има потенциал и всеки би допринесъл с своите идеи, със своите мисли, със своите знания. Въпросът е, че самото заплащане в Българска академия на науките дори не е смешно, ами е направо обидно за младите хора, дори за професори там. Аз започнах на 200 лева заплата и достигнах някъде до 400. Какво това е максимум. Какво предвижда БСП именно в тази сфера, науката? Повече средства, какви политики? Повече средства, да, защото БСП е наясно, че държавата правят младите хора и в нас е бъдещето и образовани хора най-вече. Тя смята да инвестира в младите хора, в тяхното образование, в тяхното развитие и БСП подкрепи хората, които са прочели повече от една книга. Това съм го казвала и друг път. Просто БСП е наясно, както и аз, както и вие, сме наясно, че бъдещето е в нашите ръце и не може да се оставим науки и наобразован. Можем ли да кажем, че учени има, които също отиват така, както лекарите в чужбина, заради по-високите заплати? Има, да. Имам доста колеги, които заминаха в чужбина, в Германия, но повечето от тях се върнаха, защото тук има много чуждестранни лаборатории и изследователски центрове, където те започват работа, което е другото тъжно нещо, че ние учените трябва да продаваме труда си на чуждестранни компании, вместо да го дадем на нашата държава, нашите разработки и нашата държава да изпъква с това. В сектор здравеопазване, как може да бъде спряно изтичането на тези кадри? Какви политики са заложени в програмата на БСП? На първо място, това, което предложи Младежкото обединение в БСП, да се даде един минимален праг от 3 минимални заплати за периода на специализацията. И съответно, нали, обвързващи ги обаче, след това 3 или 4 години, мисля, че беше, трябва да се работи в болницата, в която ти си специализирал. Това работеща практика ли, ако вземем примери от чужбина, пак да се върнем на страните, които вие визирахте, Великобритания, Швейцария, знаете ли, Германия? Там е малко по-сложно, защото те също изпитват глад за кадри. Тъй като повечето от техните студенти, които завършват там, те изминават за щатите. Тъй като знаем, в щатите образованието е много скъпо, еле пък медицинското, и те дърпат швейцарските, германските и английските кадри и съответно Швейцария, Германия и Англия дърпат български и румънски кадри. А ние няма как да дърпаме, защото... Разбирам. Бе, младите са, можем да приемем, виждайки и вас, са двигателя на промяната. Какви политики са заложени в левицата и лявото обединение, за да мотивира младите българи? Ами, доста неща са заложени. Първото нещо, което ви казах е, че в предизборната ни програма, там е описано абсолютно всичко подробно. Най-важното е младите да се стимулират, да се чувстват добре в страната, която са, да се чувстват сигурни, да се чувстват
убедени в това, което правят, ценени в труда, който полагат. А ценени ли са всъщност младите в България? Ами, според мен не са ценени достатъчно. Твърде презирани са и демотивирани и смачквани от другите, които са по-възрастни. Вас какво ви мотивира да останете в България, да се занимавате с наука? Това е... Ами, смятам, че нещата ще се променят. Харесва ми това, което правя. Не мисля, че винаги ще бъдем на това положение. Смятам, че винаги има промяна, но важното е да се борим към нея. Защото ако чакаме някой друг да ни свърши нещата, няма да стане. А вие защо останахте в България? Защо не последвахте приятели си към чужбина? Аз примерно някак си смятам, че камъкът си тежи на място. Да тръгнем оттам. И също както нали, и госпожата, смятам, че имаме потенциала, имаме енергията и вдъхновението да променим статуквото общо взето. Искаме се всички български лекари да остават в България. Добре, говоряки си за медицина, не може да пропуснем коронавируса, кризата покрай него в момента. Искам да ви попитам вас двамата. За или против сте задължителната имунизация, задължителната на българското население? Ами, аз лично сега не мога да, нали, не е демократично да задължим някого да се ваксинира. По-скоро трябва на тези хора да излезе дали ще бъде министърът на здравеопазването, този или този, който ще дойде след 14 ноември. Трябва да им се обясни и някак си тези хора да се убедят, че няма нищо страшно във ваксините. Аз, например, бях доброволец по време на втория локдаун в COVID-отделение и миналата година, на 27 декември, когато започна вакцинацията, аз си сложих първа доза, след 21 дни след това си сложих втората. И сега, октомври месец, реших да си изследвам и антитела и видях, че са малко или много намалели и реших да си сложа бустерна доза. Ето примерите, че ваксината работи. Не сте се срещали с вируса след това? Не, аз лятото като че ли го изкарах, но така и не разбрах. Нали? Не си пуснах PCR, защото почувствах едно общо неразположение, да кажем, за един ден и лека треска за 2-3 часа, но не съм прибегвал дори до медикаменти. Добре, а какво се случва всъщност с българската ваксина срещу COVID? В БАН се разработваше такава в началото на пандемията. Все още работи ли се върху нея? Какво е състоянието? Да, все още се работи. Така чувам от колеги, които се занимават с това. Все още се работи. Разработват се, правят се проучвания, анализи. Трябва ли държавата според вас да се намеси и да инвестира повече и в българската ваксина, щом се работи на напреднал стадий, така че ние да изкараме свой продукт, с който може би хората биха били по-сигурни в този продукт, щом е от България, няма да се прокарва идеята, че някой ни чипира. Аз искам да кажа нещо, понеже малко се различаваме за вакцинацията. Аз съм малко против това насилствено въвеждане на вакцинацията. Нямам против, нека всеки се вакцинира, не съм антиваксър, но точно тази ваксина за COVID малко се разминава с моите знания, научни теории и практики. Ако едно нещо е работещо, то ще е само едно. Няма да имаме 6 вида. Отделно има много съставки, които присъстват във ваксините, нали, може да ме поправите ако греша, които са алергени. Има хора, които имат алергии, които имат автоимунни заболявания, които имат още съпровождащи, нали, заболявания, които не позволяват тяхната вакцинация. Затова според мен е по-добре да се изследва клетъчния имунитет, отколкото да се правят PCR-и и антигенни тестове. Клетъчния имунитет смятам, че е най-сигурният начин за удостоверяване. Добре, в науката ли всъщност е решението срещу вируса и срещу този, и срещу бъдещи, защото ние не сме защитени от бъдещи пандемии? Но и в дисциплинираността на хората. Защото някак си поне при първата вълна аз наблюдавах хора, които въпреки, че се трябваше да се носят маските, демонстративно не носеха маски и може би органите на реда не си вършиха съвестно работата. Трябва сега и тук и това да споменем. Мисля, че вече така вървим там в положителна насока. Аз също не знам, нали, колежката не съм за задължителните имунизации, но нали, пак казвам, насърчавате хората да минат в този процес. Се обясни на хората.
да излезе някой, който да се обясни, да обясни на хората какво всъщност представлява тази ваксина и защо те трябва или не трябва да се ваксинират. Да, въпросът беше, че не трябва да бъде толкова агресивно и задължително, защото ние снимаме хора, които нямат медицинската възможност създава да го направят. Едно напрежение, излишно напрежение точно се създава. Искам само да се върнем до въпроса за българската ваксина. Ами, те не позволиха руската ваксина да я изпробваме, изобщо да влезне тук, да я използваме, камо ли за българската, което ми се вижда напълно абсурдно при положение, че има много добри изследвания, научни вече и проследяване на руската ваксина и тя е доста успешна. Добре, да продължим с нивото здравеопазване. Едно от нещата, които БСП за България предлага, е болниците да не бъдат търговски дружества. Как това всъщност ще подобри ли здравеопазването? Ами, честно казано, точно по тази тема не съм сигурен първо дали ще успеем да се преборим за това нещо. Тъй като трябва да разберете, че поне в здравеопазването има една клика, точно така ги наричам клика, от олигарсите на здравеопазването, да ги наречем така, които нямат нито политически цвят, нито някаква идеология. Тяхната идеология е да печелят. И тяхното лоби е доста силно и не смятам, че ще имаме още сега тази възможност, за в бъдеще може би, но точно сега надале. В крайна сметка хората не се ли съгласяват и не се ли обединяват именно към това, че болниците са лечебни заведения, а не търговски дружества? Ако обществото иска да се лекува, не да се печели от здравеопазване, възможно ли е тази идея да бъде прокарана и съответно другите партии да се обединят също може около нея? Една от добрите идеи да се направи някакъв максимум на заплащане на болничните директори, тъй като те взимат така доста огромни заплати. Той има един списък, който всяка година специалистите, медицински персонал по-надолу в структурата. Значи, има ли пари в здравеопазването? До тях достигат много малко. Да го кажем така. Тоест не са разпределени правилно средствата, които влизат в сектор здравеопазване. Има хора, които поддържат висок стандарт. Говорим от работещите специалисти, но те ги поддържат до една степен и чрез индивидуалната си част на практика. Има средства в здравеопазването, но те не са разпределени правилно, казвате вие. Как е в науката? Има ли достатъчно, отделя ли българската държава достатъчно средства за наука и разпределят ли се те? Не. Абсолютно никакви почти средства не се отделят. Науката, бих казала, че най-най-най-най назад по нишата. Работят се с изключително стари техники, изключително стари консумативи, апаратура, не консумативи, но апаратурата е адски стара. Разработките се плащат в жълти стотинки за тях. Просто е наистина много обидно и смятам, че науката трябва да бъде заложена както медицината и здравеопазването, науката и образованието трябва да седат на върха на пирамидата, защото оттам тръгва развитието на абсолютно целия ни народ и поколение, абсолютно всичко. Това е така. Развитието тръгва от науката и образованието. Добре, понеже сме на финала на нашия разговор, имате възможност да се обърнете към зрителите и да произведете. Нека да започнем с дамата. Да. Ами, аз смятам, че няма нужда от призваване, от хвалетствие от моя страна. Смятам, че хората достатъчно добре вече се познаваме като за втора кампания предизборна. Вярвам, че мога да променя нещата, които засягат най-вече образование и наука. Вярвам, че всичко зависи от нас и решенията и избора е в нашите ръце и ние просто не трябва да го изпускаме и трябва смело да действаме напред, защото бъдещето е в нашите ръце и то зависи от нас. Благодаря, господин Попстов. Ами аз единственото, което бих искал да кажа е, че в момента вече идва трети пореден избор. И този трети пореден избор силно се надявам да бъде последен за следващия мандат, за да може да се възстанови стабилността в държавата и призовавам всички български граждани да гласуват на тези избори, за да можем да започнем да се възстановяваме от тази COVID-криза. Купуването и продаването на гласове е престъпление.